Не бутайте, господине! Господине, бегай, мина и бидай! Гадно. Много е неприятно. Край на кращата излизаш да си свършиш работата. Вярно, работа не е приятна. Един път ми се случвало да ме удрят, нали, да ни псуват, се случва многократно всеки ден. Три се свещи да си вземат. Това си е чисто кражба на пари, бе, хора. Три се свещи да си вземат. Но и тая работа трябва да се свърши, защото аз съм на мнение, че ако нас контролерите не няма, половината си пътуват твърдо град. А? И дали идваме? Имаме да пуснем една старозагорска. Това им е тяхното мислене. Днес ще спеста 5 лева от СМС и утре ще спеста 5 лева. Това само бой. Моля? Само бой ви трябва да вас. Пари няма да ви дам, бе, госпожо, разберете. Не мислех за тази неприятна част, нали, агресивните хора. Всички други са редовни, напуснете автобуса. Това като ми показваш смотаните си скапани средни пръст. Един мъж ми завъртя един път такъв плесник, че ми скъса тук част от кожата, както и надявам се за вас, макар че трудно. Аз работя за 40 лева, погледни ме какъв съм. Аз и я работим за 30 лева и сега трябва да ви ги дадем на вас, така ли? Още и жената се кача. Не, успокой се.